хора, днес е деня. Днес ще видя Ариана Гранде на живо. Чакам този ден от месеци, от години чакам този ден. И толкова много се вълнувам, ще се изкъпя. Приготвила съм си дрехите, седят тук зад мен. Даже сега ще ви ги покажа. Това е тениската, тя е от H&M, изпратиха ми я, благодаря ви много. Това е нещо, което фен ми подари на някой от фен срещите и го нося постоянно. Това е шапката, която H&M ми изпратиха и на Thank You Next. Този фени пек, с който по принцип трябва да бъда, защото позволяват само такива чанти, които, през които можеш да видиш какво има. Това са нещата, които съм си приготвила за днес. Ако не сте гледали предишните ми влогове, в Лондон съм и можете да ги видите, защото са много готини. Купих билетите преди половин година сигурно вече. Не мога да ви опиша колко много се вълнувам, колко дълго време чаках този ден. След един ден отново сме на концерта и защото преди две седмици успях да си купя още едни билети, които са още по-напред. Нямам търпение, взела съм си очилата, които вече не нося, но съм си ги взела, за да виждам максимално добре. Въпреки че вече съм и доста силни като диоптър, няма значение. Няма да мога да си взема камерата, защото не позволяват, така че на излизане от вкъщи ще оставя камерата тук и следващите кадри най-вероятно ще ги видите, но ще бъдат с лошо качество, защото ще бъдат снимани с телефона ми. Между другото, не знам дали сте видяли в Instagram сторито ми, обаче Ариана беше публикувала едно стори как се разхожда в Лондон и вчера, както си вървя по улицата, изведнъж видях същите магазини, същото място, което е снимала предишния ден. И публикувах нещата и сега ще ви ги покажа, ако не разбрахте какво казах. Хора, Ариана Гранде е била тук вчера по това време. Виждате? Това и беше стори. Това и беше на стори. Вчера е вървяла по тези улици. Толкова много се развълнувах, въпреки че се разминахме с един ден. Много се надявах да я видя някъде на улицата, на живо, но няма как. Сега разбирам какво е да си фен на някого, защото, честно казано, станах фен на Ариана Гранде преди може би 2 години или нещо такова, което не е много време. Още от Victorious много я харесвах, просто не и бях огромен фен, когато издаде албума си Dangerous Woman. Тогава много започнах да я харесвам и от тогава съм и огромен фен. И чак сега започнах да разбирам какво е да си огромен фен на някого, защото с времето ставам все по-голям фен. Не знам защо си помислих, че е адекватно и че е възможно да нося шапка с диадема отгоре. Стана ясно току-що, когато влязох в стаята, че няма как да нося и двете. Хора, скоро тръгваме. Забавихме се много. Много се вълнувам, ода се светло. Сложих си изкуствени мигли, нещо, което никога не правя. Реших да не взимам тези ушички, просто защото не знам, така го почувствах. Хора, сигурно 1 час по-късно тръгнахме, стигнахме до някъде и се сетих, че съм се забравила очилата и знам, че ако не ги взема, няма да виждам добре на концерта, защото сме много далеч от сцената. И се върнахме и сега си ги взех. И отново тръгваме с метрото в същата посока. Сега излязохме от метрото и почти всеки втори човек отива на концерта и има мърч на Ариана и нямам търпение. Хора, пред арената сме. Тя е някъде вътре, хора. Никога не съм била толкова близо до нея. Вече чакаме на опашка. Има много хора. И си тут кача. Да, много съм досадна. За всички. Само малко. Много. Тръгваме и отиваме. And if you're excited for Ariana,
направи. Много се радвам, много. В момента обработвам този влог и ако момичето, което срещнах, гледа това, благодаря ти с цялото си сърце, защото нещата, които тя ми каза, бяха най-милите. И факта, че беше ангажирала нейна приятелка да ме чака пред арената и да ме търси, за да се срещнем, беше най-милото нещо на света. Продължавайте да гледате, защото следва втората вечер, там се вижда по-добре, има повече кадри от концерта. И дано да ви хареса.
Знам къде съм. Днес беше велик, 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 велик ден за мен. И въпреки, че чакахме 6 или 7 часа, си прекарахме супер яко. И това беше една от най-големите ми мечти, да се срещна с нея, по-скоро да я видя на живо. Моя още по-огромна мечта е да се запозная с нея някой ден или да имам възможността да си купя билет, който включва среща с нея. За съжаление, няма налични в Европа вече. Никога не съм си мислила, че ще имам шанса да я видя. През цялото време плаках. Просто през цялото време плаках. Това е. Гледала съм абсолютно всеки един нейн клип. От месеци гледам и следя всичко, което се случва свързано с турнето. И гледала съм толкова много клипове и не мога да повярвам, че днес бях там и всъщност го видях със собствените си очи. И я чух на живо, чух я как се смее. И ясно беше, че в този влог ще се реве. Но възхищава ми се много. И съм много благодарна, че успях да я видя. Спирам да снимам, защото 100% ако продължа да снимам, просто ще се разпадна. Махам тези гадни... Не, всъщност са хубави миглите, ама доста ме дразнят. Аз не нося мигли. Коя съм аз? Но... Ау, това боли, не знам дали трябва да боли. Много съжалявам, че кадрите с телефона ми не са перфектни, обаче нямаше как. Но поне я видях със собствените си очи, което е по-важно за мен. Вярвайте в това, за което мечтаете. Вярвайте в всичко, всичко, за което си мечтаете, защото... О, Господи! Това беше приятно, защото всичко е възможно. Обичам ви с цялото си сърце, благодаря ви, че се вълнувате толкова много заедно с мен, че ме подкрепяте и че ме обичате и че гледате това, което правя. Значи много за мен и ви благодаря безкрайно много за това. Добре, отивам да ям филия с лютеница и си лягам.